Създадена е през 1971 година в ИСУЛ от професор Гена Стефанова. По-настоящем клиниката по клинична имунология е една уникална структура. Уникална е, защото тя извършва комплексна диагностика на всички имуномедирани болести. Има леглова база и е единствената клиника в България, която лекува пациентите с първични имунодефицити над 18 годишна възраст. Уникална е, защото е единствената структура с статут на национална референтна за имунологичен мониторинг и подготовка за трансплантация на органи, тъкани и клетки. В нашата структура се намира банката за стволови клетки, която е национална публична банка, единствена в нашата страна, както и регистъра за донори на костен мозък. Тоест, цялата тази комплексна дейност на структурата я прави уникална и дава възможност да извършва. Всичко това е възможно благодарение на модерната апаратура, която съществува в нашата клиника и използването на най-модерни технологии, като в научно-изследователски план мога да кажа, че тук дори и се разработват нови технологии, за което имаме рационализации и патентни модели признати. Разбира се, не на последно място, това е обученият качествен персонал на клиниката, който наброява повече от 23 души, в които работят лекари, биолози, медицински сестри, лаборанти и санитари. Всички те имат наистина изключително високо ниво на квалификация. Доказателство за това са множеството награди, които са получени както персонално на голяма част от нашите колеги, за цялостна дейност в областта на трансплантацията, за цялостна дейност в областта на процеса на обучение, така и научните награди, които са получавани от различни членове на колектива. Бъдещите планове, които ние сме си поставили, а те са именно разработеният проект за преустройство на сградата на патофизиологията в клиника по имунология и клиника по хематология, с възможност за трансплантация на органи, за трансплантация на клетки и с възможност за разширяване на нашата дейност в областта на високотехнологичните методи на лечение, като клетъчна терапия, лекарствена плазмафереза и съответно трансплантация на стволови клетки.